COVID-19. Което беляза цялата 2020 година. Бих искал да съм по-голям оптимист, да дам повече оптимизъм за хората, но от това, което чувам от колегите, председателя на Европейската централна банка, Кристин Лагард, прогнозите, които се правят, е, че излизането на кризата може да се очаква август, октомври, следващата година. И то при положение, че се достигна 70% вакциниране на населението на Европейския съюз, за да може този така наречен колективен имунитет да се създаде, а той може да се създаде за COVID-19 само чрез вакцинирането, а не както при останалите пандемии. Това вече много доктори го разясниха. Така че много гъвкаво, много внимателно в България трябва да следиме мерките, да внимаваме в баланса за натиска върху болниците. Да, безспорно, много радостна е новината, че всеки ден по над 3500 човека оздравяват и дори вече има дни, в които оздравелите са повече от заразените. Така че това е оптимизъм, но трябва да сме много умерени, защото разговарях абсолютно с всички колеги един по един, за да чуя и техните здравни системи, техните специалисти, те самите какво мислят. Да, всички са много притеснени от финансово-икономическите показатели, които даваме, сиреч срива на брутния вътрешен продукт и на Европейския съюз, и на европейските държави, и на Съединените щати. В същото време единствената държава, която ЕЦБ дава своята прогноза за до година, до 6% брутния вътрешен продукт, се оказва Китай. Оставам коментарите и разсъжденията на всеки един от нас. Докато брутният вътрешен продукт на Европейския съюз, на Съединените щати е минус 10-15%. И затова ние поставихме и въпроси и се разгледа за фискалните правила, как ще течат в следващите месеци, защото въобще приказка до края на март за отваряне на Европа няма. Нещо повече, очаква се тогава трета вълна и много тежки рестрикции. Може би тези, които живеят в Брюксел, виждат 22 часа, Цанчев, вечерен час. Няма никой. Дори хората, които работят в съвета, трябва да имат специален пропуск, за да се приберат. Но, като се прибереме в България с министъра на здравеопазването, всички колеги ще го обмисляме пак, защото за тази седмица и 5 дена резултатите са добри, но по нищо не показват, че трябва да бъдем много оптимистични в това, че пандемията в България, защото такова усещането, ще приключи за Коледа. Както ви казах, Коледа, нова година за Европейския съюз трябва да бъде в най-тесен семейен кръг, без масово събиране на хора. Това е във всички европейски държави от това, което чувам. Ние сме подготвили вече във всички големи градове. София, Пловдив, Варна, Бургас, да не ги изброявам всичките, фризерите за съхраняване на ваксината. Ако дойде преди нова година и на 31-ви да създадем организация за първите линии да се вакцинират. Повтарям, защо е толкова важно. Защото антигенните, бързи антигенни тестове, PCR-ите, уеднаквяването, даването им възможност във всички държави членки да бъдат признавани, това в момента работим върху него, за да улесни след месеци движението на хората, на бизнеса, на туризма, въобще свободното придвижване, е изключително важно да намерим общи пътища, за да си уеднаквяваме позициите и да не препятстваме хората. С Себастиан Курц внимателно говорих и за зимния туризъм, защото той възнамерява да го пусне. Разбира се, както и ние, при много строги мерки относно маски, относно събиранията в хотела, относно дистанцията, но да върви и тези любители на зимните спортове да могат
да отиват и да го практикуват. За радост, България има много курорти. Но, пак казвам, бързите антигенни тестове могат да бъдат в услуга на бизнеса за бързи тестове и съответно придвижване.